Thank you.
Що кът сахме на летище Шарлот де Гол в Париж. Моля ви да останете седнали по местата си с закупчани предпазни колани до окончателното спиране на самолета и до изгасване на светления сигнал за коланите. Температурата на въздуха в Париж е 15 градуса по Целзий, а в момента е 9 часа и 40 минути местно време. Моля ви да проверите дали сте взели целия си ръчен багаж или че принадлежности при напускане на самолета. Екипажът с командир Стефанов ви благодари, че избрахте авиокомпания България Air France и КЛМ за своето пътуване. Вярваме, че полетът беше приятен за вас и се надявам да ви посрещам отново на борда на нашите самолети. Благодарим ви и желаем ви приятен ден и довиждане. Ladies and gentlemen, we just landed the Charles de Gaulle Airport in Paris. You kindly requested to remain seated with your seatbelt fastened until the complete stop of the aircraft and its engines, and until the fastened seatbelt sign has been switched off. The outside temperature has been reported to be 15 degrees Celsius, and the local time is 20 minutes to 10 a.m. Please make sure that you have taken all your hand luggage and personal belongings with you when leaving the aircraft. The crew with Captain Stefanov thanks you for choosing Bulgaria Air France and KLM for your trip. We hope you've enjoyed the flight and we'll be glad to welcome you again aboard our aircraft soon. Thank you, wish you a nice day and goodbye.
всичко заедно 19.50. Ние вчера почетя да ще са. Да? Един път не е към чакай, да към се забравяйте, да се продължа. Да дойде в тубуса, да обърка човека, да обърка човека. Cabin attendant, all doors disarmed. Check, cross-check any point, please.